Защо е важно да следим нивата на желязо в кръвта на деца, особено бебета около 6-месечна възраст? Здравейте, аз съм доктор Богданова, вашия педиатър. Тук съм, за да помогна за правилното отглеждане на детенце. Желязото е от изключително значение за малкият подрастващ организъм, защото влияе върху всеки орган и е необходимо за развитието почти на всички системи в човешкото тяло. Симптомите при железен дефицит са изключително разнообразни, но ние не бива да чакаме той да се прояви, ние трябва да действаме по-рано. Железен дефицит се изследва с кръв от пръстче, капилярна кръв. Изследва се пълна кръвна картина и феритин. Съвременните детски хематолози, а и педиатри препоръчват при навършване на 6-месечна възраст децата да приемат железен препарат. Моят избор в педиатричната ми практика е Проферон. Модерен препарат, лека формула с вкусна череша. Работя с него от години и ми дава отлични резултати. И не забравяйте, профилактиката е най-доброто лечение. Ще се видим в следващия епизод.